Благодаря ти, Митко. Господин Иванов, четете победа на първо място. Как се стигна до нея? Какво е вашето мнение? Каква ваша оценка за този двубой? Оценката ми е, че изиграхме един добър матч, владеяхме топката, създавахме ситуации, особено първото по време. Вкарахме два гола, имаше динамика в играта и напълно нормално, след като играеш добре, да победиш. Смятам, че не давахме шансове на Монтана, имаха едно положение от корнер, което така не си покрихме човека, но крайна сметка за това, което дойдохме, го взехме. Нещо много интересно забелязах в вашата постройка. Александър Цветков беше зад нападателя, пък Георги Илиев дръпнат малко по-назад. Какво се криеше зад тази идея? Защото според мен беше сполучлива, ако ми позволите естествено това мнение. Ние друг път така го сме превъртали хавовете. Смятам, че в изнасянето е много важно в организацията на играта, да имаме там човек, който може примерно право да вкарва топката, да е сигурен, спокоен с нея. Контролираме и темпото през Георги Илиев. Не играем само защита атака. Така че Георги Илиев е много важен в нашия отбор, независимо на коя позиция играе. Два мача нямахте победа. Имаше ли някаква тежест, напрежение в отбора и сега след този успех ще се успокоите ли и вие, естествено, и футболистите? Не, ние не можем да се успокоим, защото то няма време. Смятам, че след този матч трябва да го забравим и да почнем да се готвим за другия, който е с Локомотив Горна Оряховица, и след два дена пак след Локомотив Горна Оряховица и с Локомотив Пловдив. Така че влизаме в една тежка серия, където най-важното е да възстановим футболистите. И през тези дни, които ще бъдем, примерно, които така ни остават до мачовете, ще се опитаме нещо тактически да променим, за да можем да изглеждаме по-добре. След матча с Пирин казахте, че не сте видял достатъчно агресия, достатъчно желание. Сега това по-различно ли беше? Сега беше по-различно. Това, което казах за матча с Пирин, ние въобще в организацията на играта през двата вътрешни халфа правихме много грешки и дахме отбора на Пирин така да се организира добре, играехме бавно с топката. Докато днеска беше коренно различно, топката вървеше бързо, динамиката в играчите беше примерно доста добра, така че по-нормално затруднихме отбора на Монтана. Матч не си прилича, аз бях убеден, че нашия отбор има някои спадове, особено след национални отбори, когато има пауза. Така влизаме по-трудно в матч. И така беше и матч с Славия, който завършихме 0-0, пак беше след паузата. Но смятам, че тези два матча ще ни бъдат много важни сега. И матча с Локомотив Горна Оряховица и с Локомотив Пловдив, така ще ни бъдат важни. Смятам, че вече така сме направихме доста сериозна крачка към първата шестица. Целта ни вече е да се борим за тройката. Всъщност, появи се една новина в пресата през седмицата, че целта пред отбора е била 12 точки до края на календарната година. Сега след тези 3 остават 9. Вярно ли е това въобще и вярвате ли, че ще успеете да ги постигнете? Аз вярвам, че ще можем да стигнем и 15. По принцип, всеки един треньор, тактиката и мисълта му, примерно за матча, е винаги да победи. Така че аз не мога да има 5 мача и да кажа, че ни трябва 12 точки. Трябват ни 15 от 5. Значи вече ни трябва 12. Чудесно. Сам загатнахте и за предстоящия двубой с Локомотив Горна Оряховица. Отбор, който направи една много приятна селекция във Възход е. Влиза ли обаче този матч в графата задължителни и смятате ли, че ще успеете да пречупите съпротивата на този съперник? Първо играем с Локомотив Горна, отбор, който така е във втората половина на таблицата. След това играем и във Варна, по-точно. Така че смятам, че Черно море е по-класният отбор и като футболисти, и като стил, и като отбор. Ще се опитаме да играем. Ако играем по начина, по който играхме днес, след матча с Пирин, ще трябва да подобрим играта. И ако играем добре срещу Локо Горни, срещу Локомотив Пловдив, можем да се поздравим с победи. Това всичко зависи от нас. Пак казвам, нашия отбор е най-важният в тези два мача, които ни предстоят, не противниците. И за финал на проби имате бразилец Матеус, доколкото разбрахме. Можете ли да ни разкажете нещо повече за него? На каква позиция, въобще какъв случай с него? Той играе зад нападателя, но аз вече двама футболисти минават на проби. Опитвам се по време на първенството, когато имаме подготовка, да не използваме играчи на проби, за да имат идва доста хора. Ще преценявам, има още два дена, които ще остане момчето, дали ще го ангажираме след края на първенството. Супер, благодаря за това мнение. Всичко най-добро. Уважаеми зрители, чухте мнението на старши треньорът на Черно море Георги Иванов. Играчът на матча ще гледате на запис в GONG.BG.